Това е едно предание за сътворението на взаимоотношенията между божествения Бойко и раба Божий Николай Бареков. В началото бяха само блаженните слова. И герберите. Добър вечер от мен, Николай Бареков. Цяла България знае, но съм дължен да кажа. Намирам се в Банкя, в дома на Бойко Борисов, лидерът на партия ГЕРБ, човекът и партията, които спечелиха по един наистина убедителен начин днешните парламентарни избори. Добър вечер, генерали, честита победа. Днес нашето предаване раздава подаръци. За вас са 9 гербера по името на вашата партия и номера на централния нападател. Казвам ви, защото... Леле, толкова сантиментален подарък и аз не съм получавала. Това не е нищо, Мария. През годините отношението на Бареков към Борисов беше от ласкаво по-ласкаво. Сега пак ще кажа нещо скандално. В България има един политик в класическия смисъл на думата. Един единствен. Няма друг, няма втори. За 20 години един единствен политик и това е Бойко Борисов. Заповядайте, господин премиер. Мина ли през грим? Не, аз не се гримирам, не се обичам. Това е телевизионно да се гримирам. Аз също се гримирам, па не съм момиче. За Борисов Бареков никога не е бил момиче и след време в едно СРС той го сравни с еднократно противозачатъчно средство. Но за това по-късно. Аз също се гримирам, па не съм момиче. Добро утро. Много ме е приятно. Да. Там се почва. Кафето е турско, както го искахте. Това, което не ми харесва в неговия подход, че много пъти се прави на всезнаещ а такива хора няма. Искаш ли сега да остана по риза да му покажа, че съм в много добра форма? Искаш ли да го направя? Чакай, ей сега. Защото той само ме базика, че съм ходил и аз да тренирам. В интернет комуникират чрез социалните мрежи. Ръчичките са ти като гума на бегач. Като гума на бегач. Не, в интерес не се впечатлиш с физика. Номинираха във Фейсбук, не знам дали знаете, но и за майка на годината имате номинация вече във Фейсбук. За Бареков Бойко бе и майка, и баща. Не само телевизионното студио, но и футболният терен скрепяваше духовната връзка между Бареков и Борисов. Вижда се и матча, който сме играли. Ние бяхме от противниковите отбори. Там пише журналисти, депутати срещу журналисти. Бойко игра тогава от към депутатите. Ние сме си журналисти и ги бихме като тъпани с 9-2. Това е първият матч, в който Бойко Борисов още в своя живот губи. Да, той страда тук, пък и мисля, че и го ритнах по време на матча и след това сумати време ходеше, да. Да минем ли към серия? Но дори на куц крак премиерът продължаваше да има симпатии към своя любимец. А що не предложите Бареков? Бареков нямам права. Тая фигура сега изваяна. За отбора по популизъм. Висок, красив, татуировка, че му направиш. Не, това се върна пред Едно кукуриго. Кукуриго? Киче. Да, предложете го, му изкарате пари. Но журналистът, като един истински пророк, предусещаше, че много хубаво не е на хубаво. Помните ли ги тия снимки на президента с кмета, дето непрекъснато се здрависваха на мачове и накрая се скараха? Моля ви се, така, тези снимки да не си публикуват така, защото тук виж Бойко Борисов дигнал мерника на бедния журналист Бареков и почнал да го атакува. Но не бъде лоша количба, наистина. А дано, ама надали. Бареков като че ли забравяше някои основни правила в общуването със своя покровител. Защо тогава спори с мене като... Не, просто се очудвам, това е безумие. С мен не се спорти, карти да се играят. Що не беше направо? Какво се случи при раздаването на картите 2 години по-късно, не знаем. Но малко преди Борисов да сдаде властта на БСП и ДПС, Бареков обърна палачинката. Насякъде по места хората разказват за това, че ВИК е станала партийна хранилка на ГЕРБ през последните години. Преди ни обвиняваха, че ваша телевизия едва ли не е толерантна и поощрява действията на правителството. Да. Нали така? Да. Сега сме обърнали палачинката. Да, в момента, в който... След обръщането на палачинката, едно СРС попари Бареков като врящо олио. Въпросното СРС, което представяше журналиста като Полов дъждобран.
От този момент нататък дружбата между напетия журналист и коравия премиер се превърна в кръвна вражда. Ясно от вчера, че за една голяма част от партия ГЕРБ журналистите са наркомани, геове, капути. Борисов продължава да се държи с нас като с някакви куртизанки, на които той от време на време ще дава някакви изявления. Един ще плаши, друг ще го погали, трет ще го пощипне по буската. Напук Борисов се въздържаше от коментар, но ощипания Бареков го атакуваше по всички фронтове. Включително и Борисов да се завърне триумфално на поста си като премиер. От тук нататък той ще бъде бит от мене по всички точки, по които може да си помисли, че може да бъде бит един министър-председател. Бареков посегна дори и на най-скъпото и за двамата. Футболният терен се превърна в арена на медийната война. След като Бойко Борисов избяга от властта позорно, изгонен от хората с камъни, телевизията и аз останахме единствените хора, които помагат на спорта в България. Истината е, че през последните години Борисов направи безпрецедентен опит да узурпира и да приватизира българския спорт. За жалост той го направи с държавните пари, казвайки навсякъде аз давам. Стигнахме дъното, това е истината. Наистина отношенията им удариха дъното в деня за размисъл. Хрътката от TV7 хвърли в медийното пространство бомба, заредена с 350 000 бюлетини. И вместо да изпълни заканата си, се вживя в ролята на жертва. Защо аз трябваше да бъда бит от 200 човека на ГЕРБ пред печатницата заедно с колегите репортери? Цяло чудо е, че след такъв кютек рицарят на бюлетината оцеля. Въпреки целия ресурс на CNN, от кадрите на TV7 не видяхме кръвопролитна битка, но според епичния разказ на Бареков, ситуацията е изглеждала така. Румене, как ли сме пропуснали тази батална сцена? Колеги, сега. Момент малко. Стига глупости. Така. Съзнавам какво направих всъщност. Ще бъда преследван от кохорти, групи от насъскани от Борисов и Цветанов, за да бъда убит и да остава сина си на 7 години сирак. Не го драматизирам, това е положението, вие разбирате ли? Цялата тази история за приятелство и вражда не остана незабелязана от зрителите. Обаче Бареков е въртил пашка, мръсник, кани най-голямите бандити. Сидеров е се там и тая е усата Мая. Вие си мълчите. Спрете. Тази тиква е на Бойко Борисов, а вие сте шменди капели. Добре, благодаря. Може би се чудите защо Бареков така леко преглътна квалификациите. Само ние от Господари на ефира можем да ви покажем истината за въжделенията на журналиста. Сами открийте приликите и разликите. Както Борисов, така и Бареков бяха посрещани бурно на градските площади. И двамата бяха захранвани с хляб и сол от признателни домакини. Тълпата скандираше имената на героите. Аз съм един Бойко Борисов. Ето, че стана ясно каква е била мечтата на журналиста. Да се отрече от първообраза си, за да приеме, че иска да прилича на него. Аз съм един Бойко Борисов, само си мисли, че управляваме долично. Това е вярно. Само времето ще покаже как ще продължат тези сложни взаимоотношения. Но за сега Бареков гледа единствено към новите си модели за подражание. Българските политици и българските медии са като семейство болно от срамна венерическа болест. Тък му излекуват мъжа и той зарежи, жена му го зарази и обратно. Трябва да сме спокойни за него, защото, както вече знаем, той си е от гума. С Бареков бях беше това като